Здравейте на всички, аз съм Dead Delight, при мен е Ван Грувер. Ван Грувер или така. Ето го там. И да имах такова, оп. И днеска пак играем с какта пусна килора. Да, вижте, аз съм целя айран. Да, сега аз ще взема кит. Аз ще позная какъв е. Кит. Кара, че оттам не го виждам. Да, Stone Mage. Браво. Почнахме. Да, аз първото с чест взимам. Дето е под... Кажи го. Айран меч. Опитах се да се сложа експлуаталките за каска. Не, няма. Не дей да се пише с Iron Mage, моля. Така, това. Бъртовче, къде отиде? И нямам друго нещо важно. Аз нямам... Може да се чува малко повече звуковете на мишката, за това съжалявам. Ще се пъкнува. Къде си? Да дойде ли при тебе? Да. Идвам! Здрасти! Имаш ли други? Друг ендър първо имаш ли? Само един. Взели си. Бегай! Не! Кой я сложи тази слава, бе? Исках да отворя честа ти. Бързо водата. Бързо скачай. Не, кой има ти? Мене ще цепиш, ей мой. Не! Що падаш? Поне да ми беше. Горяма мъба. Аз ще скочил съм. Не съм спуснал киларата, ще го килна. Браво бе. Победих. Да. Не знаех. 3, 2, 1, хоп. Ти стрейки. И пак си на същото място. Така ще продължаваме да снимаме на Skywars, т.е. аз ще продължавам да снимам на Skywars, докато не почнем да оцеляваме на синглплеер. Ще играем малко на мултиплеер. След като той се оправи. Да, след като аз се оправя нещо, защото не мога да играя на сингъл. Пишете, ако някой знае за какво са бъдва така. Значи пише ми изписвам някакъв ерор и не знам защо. Ако знаете, моля да напишете едно коментарче. Много ви моля. Да напишете едно коментарче. Аз пак нямам ендър първо. Аз имам. Имах. Ти по средата ли си, бе? Да. Експи бутоки. Килнах един. Ще му взема ендър първо колко. Unbreaking 1, че е гадно. На мен отде ми са падна Smite 1, Unbreaking 1 и Sharpness 2. Тука! Ще се чупи по-трудно. Добре, къде сме? Не бе, кой има цеп? Ти ли, ей? Той се кача. Ма си явно. Но не е топло. Защо? Увеличи се климатика. Да. Ще стане просто. Някакъв тът цеп, ти го цепиш. Ама не му взимаш демидж. Зато ще се телепортирам при него. Да го килна. Някой цепи. Някой много хубаво цепи. И аз ще умра. Пояк. На колко си? На 6 сърца. Фу. Давай. Ето. Падна ли? Да, ще ме бути. Аз печеля.
Ринго. Тук може да ви лагва, знам защо. Защото... Ма аз скочих вече. Добре, не скочих. Тъпо. Остани. Хубаво, значи, Ще там специаля? има много хора. Там е спаун поинта, т.е. нали, като влезете в някой друг нормален сервер за оцеляване, бъкет сервер, и ще видите как и там ще ви лагва. Ако сте с компютър като моя. И на мен е малко лагва. Обаче, заради дето снимам клип, обаче не ми лагва като не снимам. Аз искам да се връщам. Мене, че Някаква е играта. не също са. Да. И ако не сте чули, той ми каза нещо и вика чули и аз казах да. Абе, Виктимака, почни! Добре, почваме. Почваме! Почваме! Лъжиш ме. И 8 човек влезе. То вчера дет бяхме чим с него. Ура! Ние правим тим на някой и накрая бюва. И аз те и правя. Този път наистина почнахме, ако искаш да верваш. И аз също почна. Да. Странното е, че няма честване. Ще се лъжим, не е почнал. Супер. Супер. Няма никакъв блокове. Ола! О, шит. Каска. Ола! Не без да рекламираме песни, моето. Искаш ли гол? Ау, поне губих. И аз килнах един във въздуха. Айде бе, кой ма цепи бе? Поне губих и умрях. Захо. Кой ма цепи? Ау. Да ме остави на половинка. Аз колко точки имам? Той е от дясно. Аз умря, он се не виж. Аре, да почне. И ти ли умря? Да. Как? Някакъв магарен фил. Аз съм трети, ти си четвърти, да видим чувстваме. Ако имате нещо против хака, пишете, че ще играе без хак. И без хак съм същия. Не се чакаш. Да знаете. Аз не съм при тебе, само да кажа. Ще му на оня ти. Що не си взех пит? Да. Тук, щом няма такова. Аз на първото отборе нямам Ender Pearl. Да се надяваме, че отдолу. Той. Не той. И отдолу пак нямам Ender Pearl. Ендър Парл. Да. Кой си ти, бе? Кой си? Този дет ме викам Тим. Не, аз ще го убия. Кил. Ще отида на неговото такова. Гледай го. Ще е взел половината неща. То си муп. Не. Нормално му птикат се с хак. Аз без хак губих. Лъжиш ли? Да, без хак. Шма много.
Последната си ендър перла я изхъбих. Сега ако някой има бутни направо ще му... Аз сигурно снейки не мога да падна. Ще пусна глайда и лека по лека ще падам. Ей. Ендър перла. Ендър перла. Ой. Остави ми една ендър пера, моля ти се. Добре, тук има две. Аз вземам само храната и други. Лапка ела. Кой левел си? О, yes. Имаш ли бутушки? Yes. А? Бутушки някакви? Да не са ли да рубиш? Ами, бутушки имах на моя айланд. Етос. Майче. А, не. Тос не е моя, тос е... Виж, Етос е моя айланд. Етос. Виждаш ли го? Къде си? Ах ти! Най-къде са? Често е. Ще взема и другия. Взели са го. О, не. Аз го взех. Дай ми стрели, ако имаш. Имам само една. Що имам броня. Що имам меч. Хуа! Еми, ти останаха само на меси там. Я бе. Кои са тези мишки? Не, аз стоям там с ти. А, изпуснал съм. ФТВ. Не, Моля, добре, айде да оцеляваме. точно ти ще да ти кажа. Оф, не ми се оцелява, убивай ме. Нати лък. О, ти си взел кита с лъка? Не, аз го енчантнах. Ако искаш това, ако искаш това. Аз стивам за малко в другата стая. Ще не да... Добре, аз ще чакам тук и той като се върне, аз ще дойда. И здравейте отново, Вангрубер го няма. Не, няма го. Аз качвам без него. О, той се е върнал. Така начи. И сме само двамата. Да. Тримата. Колко О, четиримата. Така искаше да кажеш. не. До 3 са ми любимите числа. На мен до 16. 16 е най-якото число, защото в училище номера ми е такъв. А на мен е 11, защото в училище ми е 11. 11 номер е едно момиче от нашия клас. Ами аз кога не кажа. Как може? Бог да я просто това момиче. Няма какво друго да кажа. Нещо тук ми е храната. Оп. Окей, аз съм взел кита с лъка. Бутнах един. Гачета пака. Али този, който си го обутнал. Гачета пака. А за кой е? Кома ти? Ето си там. Да, ти ме оцели. Не бях аз. Етос. Аз го килнах. Браво. И аз помислих, че с такова го килнах. А, брат? Искам да килна, моля та. Ама аз искам да оцелявам. Добре, става. Аз Само да видя колко време е видеото и пак ще се върна. И кажи добро. И трябва вече да спираме видеото, защото не знам колко време. Аз ако спря видеото. И добре, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да харесате клиповете ми и ще дам
линк за канала на моя приятел Ван Грубер. Абонирайте се за Крис БГ Про Крис. Да, за стария му канал.